Здравейте и добре дошли в нашия подкаст, пилотен епизод, посветен на младите хора и бъдещето на Плевен. Днес имаме честта да ви представим доцент доктор Иван Малкодански, председател на Общинския съвет в Плевен, лекар и преподавател. Ще обсъдим какво се прави за нас младите в града ни, ще се запознаем с него, ще разберем какви са плановете за развитие на града и как можем да бъдем по-активни участници в обществения живот. И сега ще се върнем малко в миналото. Нека започнем от това, какво дете сте били вие. Първо здравейте и от мене. За това какво дете бях е сложно да се каже. По-скоро бих се оприличил като буйно и любопитно дете, както е всяко едно дете и както смятам, че трябва да бъде. Детството на един млад човек. Ние знаем, че сестра ви е популярната телевизионна водеща Гери Малкоданска. Разкажете ни някоя незабравима ваша случка от детството, която ви е оставила някакъв урок с нея. Да, наистина това е сестра ми. Аз не смятам, че е тайна за никой. Колкото до случки от детството, ние имаме стотици и всеки един момент е оставил някакъв спомен. Трябва да не забравим. За нещо конкретно трудно се сещам, но имаме множество случки заедно като деца. И смея да кажа, че ние имахме едно хубаво детство. Силна ви е връзката. Да, силна ни е връзката. Имахме детство изпълнено с много емоции. Тя по-голяма сестра ли вие или... Не, тя е с 3 години по-малка от мене. О, вие сте баткото. Добре. Да. И обичахте ли училището, тъй като заговорихме за дете? Какъв ученик сте били? Смятате ли, че оценките играят роля в бъдещето ни развитие? Аз не мисля, че има дете, което ще каже, че обича училището, ако е честно. Правилно. Училището е едно задължение, през което ние всички трябва да минеме. Като ученик бих се оприличил като отличен ученик, като знание, като дисциплина не толкова много. Но училището е нещо, което е изключително важно за всички. И смятам, че то е инструмента и нещото, което ни учи от млади на дисциплина, на възпитание, то обогатява нашата обща култура. И знанията, които ние получаваме като ученици, това са знания, които... Да, сега като го говоря това нещо на някой 15-16 годишен, ще каже, нали, какви са тези глупости, но от позицията на времето и от позицията на моите години, голяма част от знанията, които аз не съм подозирал, че съм ги получил в училище, реално на по-късен етап от живота ми са ми трябвали и са ми били изключително много от полза. И за пример ще дам, я знаете, аз по професия съм лекар. След медицината аз съм и преподавател в медицинския университет, където уменията ми по български език и литература, включително и по математика, са ми много от полза, когато комуникирам с студентите. Вече от 2 години призванието ми като част от местната власт и като председател на Общинския съвет, реално много от нещата, които в момента изпълнявам като функции, те са свързани с познания по много широка тема. Защото тук включва познания по бюджет, математика, включва познания по говорене, дори психология, държание, поведение и всичко. И тези неща, реално аз съм ги придобил още в училищна възраст и се оказа, че имам някаква основа, която, разбира се, тя не спира и ние продължаваме да я надграждаме. И другото нещо, което е, ако някой си мисли, че със свършването на училището приключва учението и знанието, е голяма грешка. То реално след това е, може би, най-лесният етап и най-лесните неща за научаване са в училище. След това вече започва по-трудното, усъвършенстването и човек, който иска да се развива и който иска да постига високи резултати и цели, той през целия си живот не трябва да спира да се обучава и да се учи. Така че, деца, не мога да ви накарам да обичате училището, но знаете, че това... Но то е основата и то е нещо изключително важно. И сега може да ви звучи малко като говорене напред-назад, но позицията на годините на времето ще видите, че това е много важно. И колкото по-рано се изгради това умение да се учи, да се концентрираме, да следиме, да може един час да не се разсейваме вече от модерните устройства, телефони, часовници, таблети и въобще всякакви екранни устройства, вие ще видите, че това умение да се концентрираме за по-продължително време, след това ще даде плодове и възможности, които вие не подозирате.
Защото ако вие сега се научите да можете 2 часа да четете книга, да четете учебник, дори да не ви е интересен, във времето вие това умение ще може да го приложите в много неща и по този начин да научите изключително много и полезни неща. И това ще бъде едно предимство пред всички останали. Така че учете се и изградете тази основа. На нас като настоящи ученици не ни стана ясно дали според вас оценките играят роля в нашето бъдещо развитие. Оценките сами по себе си са резултат от нашите усилия. Но те имат, разбира се, и субективен фактор. Мога да ви го кажа като ученик, студент и преподавател. Така че оценката, тя сама по себе си не играе роля. Но самото старание и опита за постижение на тази оценка, желанието за по-висока оценка, това играе всъщност съществената роля. Защото не може ние да отиваме да казваме оценката няма значение, в такъв случай ние няма да имаме и знанията за тази оценка. А когато ние се стараеме и когато ние сме положили усилия, тези знания са останали трайни, дори оценката да не е тази, която сме очаквали, толкова висока или прекомерно ниска, това вече има значение. Така че оценката като оценка, нали, като цифрова стойност, няма чак такова значение, но желанието, старанието и усилията, които са положени да се постигне тази оценка, те са от голямо значение. И без тях не може. Може да кажем, че е като символ за гонене на нещо, да се надграждаме. Вие ще видите и с течение на годините, всяко едно усилие, което ние полагаме, такъв е човешки организъм. То е за някаква награда. Било то материална, било то душевна, било то каквато и да е. Оценката в тези ранни години е именно тази награда. Имаше ли личност, място или събитие, което ви вдъхновяваше във вашето детство и юношеските ви години? Чак вдъхновяване и личност по-скоро не. Спорта винаги ми е бил вдъхновение. Но детските години и ученическите, кажете ми вие, има ли личност, място и събитие, което ви вдъхновява? Вие сте на тези години. Много ми е интересно как ще отговорите. Аз реално вече от дистанцията на времето нямам такъв спомен. Кажете ми вие. За мен лично чак вдъхновява и аз нямам точно определен човек. Да, вдъхновява е силна дума, нали, както казвате вие, в тези години по-различни неща са ни приоритет, но може би като събития мога да кажа, бъдещите събития, които сме си поставили като цели, които лично аз съм си поставила като цел, това ме вдъхновява да си гоня мечтите. Да, но то отново не е конкретно събитие. Да, не е нещо конкретно. Цел това е общия план, нали, плана за живота ни, което е всъщност нормалното. Така че чисто конкретно аз също не мога, поне не се сещам в момента да... Да. А споменахте за спорт, нещо спортували ли сте на тези години? Или... Да, като ученик аз до 16 годишна възраст тренирах футбол, като включително бях в Белите угли, който вече не съществува, за съжаление. Но един отбор, който тогава мъжкият му отбор играеше в Б група, като стигнах до юноши младша възраст, след което се контузих, прекратих. Но след това продължих да се занимавам основно тренировки по бокс, фитнес, бягане. Като цяло на професионално ниво не съм се занимавал поради множество контузии, но на аматьорско ниво винаги съм тренирал нещо. И за мен това е начин за справяне с стреса и за, разбира се, поддържане на някаква форма и фигура. И важно ли е децата да спортуват? Вие сте били в отбор, били сте сплотени, предполагам, вашите съотборници. Важно ли е за децата точно това нещо, те да изпитат сплотеността, това да печелят, да губят заедно? И какви качества се развиват в спорта? Изключително важно е. Ако ученето е едната колона, то спорта да е другата. Защото в ученето ние се учиме да самоусъвършенстваме себе си. Докато спорта ни дава повече дисциплината, характера, включително и разочарованието от загубата. Той ни показва, че в живота не винаги може да печелиме. И че дори да сме по най-добрия начин подготвени, да сме най-добрите, ние поради различни фактори не можем да спечелим. Всеки спорт е хубав за себе си, но това е, че всеки един спорт учи на нещо. Ако е колективен спорт, качествата, които развива, това са работата в колектив, разбирателството с съотборници, които след време ще бъдат съученици, с студенти, колеги в работата. Също така изгражда много, много лидерски качества.
Нали, там се вижда човек дали може да бъде лидер, дали може да комуникира с тези хора, да ги контролира по някакъв начин, да ги обединява за някаква кауза, цел. Индивидуалните спортове пък от своя страна те дават възможност за самоусъвършенстване именно за тази дисциплина, когато ти си сам със себе си. Да се постараеш. Не зависиш от никой, ти зависиш само от себе си. Включително аз много път съм го казвал, нали, защо човек, който е на определени години има всичко, той тича. Нали, всички знаем предполагам, знаете от биологията, или тези, които още не се учили, ще разберат, че бягането е инстинкт за самосъхранение. Нашия организъм преди милиони години е създаден така, че ние бягаме за да избягаме от хищни, за да настигнем плячка, за да осигурим храна. Защо в днешно време, когато ние имаме всичко, даден човек решава да тича 5-10 км или да спринтира или така нататък. Да се освободи от стреса, вероятно. Да, организмът така е заложен, че ние реално откриваме, че с това бягане се отделят много ендорфини. Ендорфин е хормон на щастието. В годините, когато човешкият организъм е еволюирал и се е оформял, така е създаден, че когато тичаме да отделяме този ендорфин, който да ни помогне от една страна да не усещаме умората, от друга страна да ни даде насладата. И сега ние, въпреки че не го правиме, за да си осигурим храната или да се спасим, ние постигаме това удоволствие и отделяме този ендорфин. Така че спортът ни връща може би до някъде към корените, защото всеки един спорт, той е свързан с нашата еволюция. Например, груповите спортове, било то футбол, хандбал, волейбол и различни. Баскетбол, в зависимост от правилата, те ни връщат към времето, когато ние сме стадни животни, хората, или поне са били в времето, когато сме живели на групи и ние трябва да ловуваме заедно, да се грижим заедно за прехраната и така нататък, да се изграждат лидери. Бойните спортове, бокс, карате, кикбокс и така нататък, те ни връщат към годините, когато е трябвало да се борим за нашето съществуване, когато имало хищници, имало битки с други племена и те ни връщат към тези корени. Различните спортове за координация, те са свързани с ловуването, с набавянето на храна. И именно тези стари навици, те са вкоренени в нашото ДНК и водят до някакво удоволствие. И именно поради тази причина спортът е изключително важен, като тук не искам въобще да засягам здравословните аспекти, които са напълно ясни, че спортът дава изключително много здраве, възможности и така нататък. И ако за нас е удоволствие и моментно да си набавим допамин, който се отделя от екрана на телефона или на телевизора, със спортът е много по-трудно да го набавим, но когато успеем да го набавим по този начин, ефектът му е много по-дълготраен. И това е нещо, което хората, които спортуват и тренират, могат да го осъзнаят. И най-вече в тези години спортът е дисциплина. Да станеш, да тренираш, това е отговорност, която след това ще бъде полезна и в работа, и във всичко останало. Да знаеш, че ти имаш в 9 часа тренировка и трябва да отидеш. Това ще бъде полезно за целия живот. Да, изключителни резултати. Благодарим, изчерпателно се изказахте. Сега малко ще пренесем отново в юношеските ви години. Интересувахте ли се от случващото се в града ни? Изобщо чисто така на политическа основа или на дейности, събития, които са се случвали? И подозирахте ли, че някой ден ще сте ключова фигура в управлението? Юношеските години винаги ми е било интересно какво се случва в града и какво е управлението въобще, каква политика се води от гледна точка на това, че на тези години, вие знаете всички, ние си избираме реално професия. С това дали решавам... Разбира се, това нещо търпи корекции. Решението, което ще вземем на 16 години, не е задължително да бъде до края на живота ни. Не ме разбирайте грешно, но тогава ние го мислим по този начин, че решението, което ще вземем, то ще предопредели бъдещата ни професия. Ние избираме къде да учим или избираме да започнем да работим, но това нещо е нашата професия. Разбира се, когато ние избираме, преценяваме в кой град може да осъществиме. Има различни градове, в които дадени професии са по-добре развити и имат по-голяма възможност за реализация. Например, ако искаме да се развиваме в филмовата сфера, Плевен изобщо не е място. Подходящо място е София, може би Бургас или Варна. Ако искаме да се развиваме в селското стопанство, може би Плевен е подходящ. Също така ние много добре знаем, че последните години, то не са последните 20 години, Плевен е изключително добре развита медицинската индустрия, въобще медицината като цяло, и Плевен е едно много подходящо място за развиване на медицинска професия.
Плевен сам по себе си е подходящ за селско стопанство, шивашката индустрия е много добре развита. В момента се развиват информационни технологии, авиационната индустрия, ако искате, нали, с наличието на училище Георги Менковски, така че когато ние избираме какво ще продължиме, ние сме длъжни да следиме не само народния ни град, но всеки един град какво се развива и на какъв път поема. Така че от тази гледна точка, да, следил съм. Дали съм навлизал в подробности какви правилници приемат и какви закони, не. Дали съм очаквал, че ще бъда ключова фигура в града, ми по-скоро не. Ами, как решихте да станете лекар и с какво ви привлече тази професия? Това беше ли детската ви мечта? На децата детските мечти са да бъдат полицаи, астронавт или нещо подобно. Вашата каква беше? Да бъда футболист. Да. Която не се осъществи. Която не се осъществи, защото така и да играх на професионално ниво. Но детска мечта не. Вече в по-зрелите ми години всеки един наш избор, той до някъде предопределя тези неща. След кандидатстването, след 7-ми клас, нали, аз бях в паралелка, която е с изучаване на биология и химия, което само по себе си насочва към тези науки, като медицината, нали, е може би едно от основните неща. Знаете, приемни изпит там е с биология и химия и когато бях може би на вашите години, си давах сметка, че реално те ми се отдават биологията и химията. И те не толкова, че те ми се отдават, а по-ми се отдават от науки, които са ми доста сложни. Например, като математиката. Да. Разбира. И това е, може би, естествен избор като медицина. Разбира се, нали, лекарската професия, тя е изключително привлекателна и тя е много хубава професия. Аз много си харесвам моята професия. Така че да се видя като лекар беше... След като взех това решение, вече се превърна в мечта, но знаех, че пътя е много труден, защото кандидатстването е сложно, университетите са малко, приема е доста труден и разбира се, самото висше образование също. Да. Медицината се държи високо ниво и е трудно за завършване и е свързано с много четене. Едни много дебели учебници. Семейството ви се е радвало, предполагам, от това решение да станете лекар. Да, по-скоро да. Кои моменти от кариерата ви носят най-голяма гордост в направлението медицина и доктор? Най-голяма гордост е момента, в който разбрах, че съм приет да уча медицина. Следващия момент, който ми носи голяма гордост е завършването. И в Плевен, като град с медицински университет, вие знаете колко е тържествена промоцията на младите лекари. Събира се тук в театъра, който е зад нас. Изключително много хора, тържествено шествие през центъра на града. Това е момент, който не се забравя за никой лекар. И разбира се, тогава и полагането на Хипократовата клетва. И оттам нататък всеки един успех, който си постигал. Първата операция, първата анестезия, първия доволен пациент, първия подарък от пациент, това са неща, които ги запомняш и които остават в съзнанието. Вече на по-късен етап взимането на специалност, изпита за специалност също е много тежък, когато ние полагаме. Хабилитирането ми като доцент и така нататък. Всеки един от тези успехи е запомнящ и той ще остане завинаги в съзнанието ми. Ами, със сигурност лекарската професия носи голямо удовлетворение у вас, но вероятно има и някакви предизвикателства. Какви са предизвикателствата пред здравеопазването у нас и как можем да ги променим? Предизвикателства през здравеопазването са много. Може би трябва да направим 3 подкаста само на тази тема, за да може да ги обхванем, но основното и нещо, с което аз се сблъсках още от началото, това беше лошата материална база и недофинансирането на сектора на здравеопазване. Разбира се и ниските заплати на всички медицински работници, които работят. За щастие това нещо с годините се променя и то се променя към добро, ние го виждаме, като вече и държавата отделя повече средства, навлязаха частни болници, въобще цялата политика, нали, с всичките минуси на здравната каса, води до тези неща. И може би едно от основните неща, това е възможността да се пуснат отделните болници на конкурентен принцип. Да се конкурират помежду си. Аз съм привърженик на десните политики и когато има конкуренция и свободен пазар, това неминуемо повишава на първо място качеството на която и да е услуга, нали, в случая говорим за здравеопазване, което означава по-добро лечение на пациенти. И разбира се, има ли конкуренция, това повишава и заплатите в сферата, като създава конкуренция между самите лекари и самите лечебни заведения.
което от своя страна подобрява заплащане, материална база, защото всяка една болница стреми да бъде по-добра от другите. Разбира се, тези неща в българската действителност понякога се изкривяват и може би това е основното предизвикателство. Да се върнем към тези корени на конкуренция и на чисто съревнования без различни подмолни игри и използване, за да върнем доверието в българския лекар. Когато аз станах лекар 2012, тогава доверието в българския лекар може би беше достигнало много ниски нива. Емиграцията беше убийствена. От моя курс над 70% от всички завършили лекари отидоха да работят извън пределите на България. И тези, които избрахме да останем тук, се сблъскахме с именно тези предизвикателства. Лоша, устаряла материална база, ниско заплащане на труда на всички медицински специалисти, но постепенно с времето тези неща се подобриха. Но най-хубавото е, че доверието към българския лекар, да, то е на приливи и отливи, нали? Всички знаем по новините последните няколко месеца случаите, които се случиха, макар че нали, това е всяка загуба на човешки живот е тежка. Така. И няма как да бъде по друг начин, но голяма част от тях се преекспонираха и прекалено много се раздуха, може би с някакви определени цели. Има една тенденция, когато предстои подписването на договора на здравната каса, тогава се дава становище от Българския лекарски съюз, който трябва да подкрепи, да предложи промени и да се подпише. Винаги един месец преди това започва да се вадат в медиите някакви лекарски грешки или намеци за лекарски грешки, ако може и протести. Това е всяка година го гледаме. Това е сериозен проблем, защото той с постигането на една корисна цел, каквато и да е тя, ние реално слагаме петно върху цялото лекарско съсловие и А не всички са таки. разбира се, не може, никога не може да слагаме хората по този знаменател. Това е една от най-големите грешки. Не може да кажем, тук сме 4 човека и казваме и ние 4 сме ли какви си. Не е така, ние сме различни хора, всеки е сам за себе си, а камо ли да сложиш на гилдия от 400 хиляди. Така че това е може би слагането на тези петна и на тези етикети на лекари е голяма грешка и това е нещо, което трябва да се изчисти. България напукна всичко е едно добро място за живеене и последните данни го показват, ние сме на едно от първите места в Европа по достъпност до болнична и до болнична помощ. Разбира се, здравната култура на българина там е нещо, което много трябва да се работи. Профилактиката, профилактичните прегледи, вакцинацията, ние все още сме на едно от водещите места по смъртност от заболявания, които могат да се променят с вакцина, които са предотвратими. И е нещо, което сами си причиняваме. При положение, че вакцината дори е безплатна. И това нещо го видяхме и по COVID. Когато дадохме нещо безплатно, хората взеха да си мислят, че има нещо скрито. Може би този менталитет и това са основните предизвикателства. Разбира се, стандартните битови предизвикателства, по-добро заплащане, по-добра материална база, те винаги стоят на дневен ред. Но основата е това. Избягването от етикетите, слагането под общ знаменател и променяне на цялата здравна култура на българина. За съжаление, нашите сънародници, голяма част от тях, повече вярват на нещо, което ще прочитат в интернет, което ще видят по телевизията, отколкото нещо, което ще го каже експерт с дългогодишен опит. Защото те им смятат, че по някаква причина, когато е публично по телевизията, се казва истината, а когато го казва експерт, той цели нещо. И това е едно, може би, което трябва да се работи. А какво ви задържа тук в Плевен, тъй като споменахте, че повечето от вашите колеги вече са заминали по чужбина, защо и вие не го направихте? Именно анализът на тази ситуация, за която разговаряхме преди малко. Аз знаех, че Плевен като медицински град е едно добро място за развитие на лекарската професия. Тогава те първо започнаха да се отварят частни болници, което, нали, по мои някакви си сметки такива, предполагаше, че ще има конкуренция, ще се развият нещата и аз винаги съм си одобрявал избора и смятам, че съм направил най-правилния избор, пък и голяма част от моите колеги, които бяха в Англия, Германия и други държави, започнаха вече да се връщат години, което показва, че оставането в България е било един добър избор. Да. И специално в Плевен, разбира се. Какво бихте казали на едно младо момиче или момче, което иска да стане лекар днес? Нещо, което казвам на абсолютно всеки, който има някаква цел или мечта. Следвай целта си, уважи мечтата си, ти трябва да си я живееш. Дали ще останеш удовлетворен от нея или не, но ти трябва да я живееш тази мечта и ти трябва да направиш всичко възможно, за да си я сбъднеш.
Да, понякога тези мечти след това ще ни разочароват, но ти трябва да знаеш, че си направил нужното, за да постигнеш тази цел. Опит, винаги е опит. И не има решения, които наистина са съдбоносни, но специално изборът на професия и изследването на мечтите никога не е съдбоносно. Има хора, които на 50-60 години си променят професията и се оказват изключително успешни в новата си стила. Нали, примерът с създателят на Burger King, мисля, че беше, не, на KFC. Полковник Сандърс, който на 60 години е създал KFC и е станал до 80 години милионера, при това е продавал принтери или там какво беше. Нали, е пример, който е преекспониран в интернет, но е реален пример и той е, както всеки един пример, той е на крайностите. Но винаги човек трябва да следва мечтите си и когато реши да започне нови. И човек без мечти реално и в психологията, и много автори го казват в литературата, човек без мечти е мъртъв човек. Така че човек трябва да има мечти, които да следва. Да, и разбира се, е по-добре да рискуваме и да получим някакъв урок, отколкото изобщо да не опитаме. Разбира се, защото ако аз реша да преместя този телефон от тук и го щупа, нали, ще знам, че съм го щупил. Това нещо ще ми отнеме една секунда. Но ако мисля 1-2 часа, 1-2 дена, дали ще го премести се щупи, това реално целият ми живот отива в мислене какво ще стане. Точно така. Така че всяко едно нещо е от полза и всяко едно нещо е урок, като разбира се, за съжаление има такива, които не могат да се върнат назад, но пък за щастията са изключително малко и елементарни опити, които не застрашават нашето здраве, човешки живот и така нататък, могат да се направят. Вие сте член на множество асоциации, като една от тях е Асоциацията по роботизирана хирургия за Югоизточна Европа. Бихте ли ни разказали повече за нея? Има ли общо с изкуствения интелект, който е така нашумял в днешни дни? В днешни дни абсолютно всичко е свързано с изкуствения интелект. Да. Членствата в асоциации са свързани с спецификата на работата, която извършваме. Специално тази, която е по роботизирана хирургия за Източна Европа. Това е, тъй като вие знаете, в Плевен е първата роботизирана система в цяла България. И тъй като те работят гинеколози, хирурзи, уролози на тази система, те членуват в асоциация. Разбира се, аз като анестезиолог, когато давам анестезиите, ние също членуваме в тази асоциация, защото анестезията е до някъде по-специфична. И там ролята на асоциациите е да изготвят гайдлайни, да създават правила, по които да се работи. Разбира се, на първо и на най-важното място хора, които работят едно и също да се събират през определен период от време и да обменят опит. Особено нещо, което тепърва навлиза. Изключително важно е, както в България ние е навлязло 2008 година, аз станах член на асоциацията 2014. Ние по този начин се учиме. И това е ролята на тези асоциации. И при мен е изцяло в моята специалност анестезиология и реанимация, като ние тук си следиме, не ни интересуват гинекологични техники на операции или хирургични, ние следим анестезията, предизвикателства, които са свързани с спецификата на самите роботизирани операции и разбира се, реанимационните грижи за пациентите след това. Да. Втората част на въпроса какво беше? Това беше дали има общо с изкуствения интелект. Относно изкуствения интелект. Всичко вече е свързано с изкуствения интелект. Включително и самият робот все повече се набляга на изкуствения интелект. Изкуственият интелект е нещо, което за в бъдеще точно ни бъде от голяма полза и ние трябва да свикнем да работим с него и да живеем с него. Но изкуственият интелект е един пробив, който, ако си изиграем правилно картите, може много да улесни живота ни. Да, някои професии ще изчезнат благодарение на изкуствения интелект, но ще се разкрият нови, които ще бъдат много по-добри. Да. Но при всички положения изкуственият интелект ще вдигне нашата продуктивност. Вашата сфера ще е доста полезен, със сигурност. Разбира се, във всяка една сфера ще бъде полезен, не само. Защо, например, ние сега снимаме подкаст. Създаването на сценария, въпросите, изкуственият интелект ги генерира за половин минута. Нещо, което един човек може би трябва да си играе с дни да го направи. Да, но наличието на изкуствен интелект при всички положения то ще увеличи работоспособността и най-вече качеството на работа на този човек. Пък и разбира се и количеството. Така че изкуственият интелект е нещо, което във всички сфери ни помага. И така сега ще затвориме сагата с
медицината и с докторството и ще се пренесем към управлението. Какво ви мотивира да се кандидатирате за общински съветник и в последствие председател на Общинския съвет на град Плевен? Винаги съм имал интерес към политиката и какво се случва най-вече в града, в който живея и работя. Мотивацията... Аз съм имал винаги като план идеята, че в един момент ще се занимавам с политика, като разбира се в моята глава той беше на доста по-късен етап от моя живот. Но политическата обстановка и въобще ситуацията, която така се случи, че имаше нужда от нови лица, които да влезат и които да се опитат да направят нещо за нашия град. Дали ще успеем е друга тема, но поне да опитаме да направим всичко максимално добре. Управлението на града допреди нашия мандат на едно управление от 8 години никога не може да бъде оприличено като добро или лошо. Той има своите силни и слаби страни, но при всички положения хората показаха ясно, че то е изчерпано и че има нужда от някаква смяна. И пак казвам, дали тя ще бъде към добро или към по-лошо, само времето може да покаже. Ние може да се надяваме да бъде към по-добро, искаме да бъде към по-добро, но времето ще ни оцени и ще каже дали ние сме направили нещо добро. Но мотивацията, с която лично аз влезе, като първоначално се кандидатирах за Общински съвет, беше именно това, да подпомогна нашия град. Аз имам няколко каузи, които са ми основни, които се опитвам да спазвам, и това на първо място е позиционирането на Плевен като медицински център. Мога да кажа, че в момента Плевен е медицински център на България, с концентрация на лекари, болници и въобще медицинските услуги, които се развиват. Това от своя страна води след себе си цяла една индустрия, така наречения, колкото и да не обичам тази дума, медицински туризъм. Но факт е, че в нашия град идват хора от различни области на страната, които се лекуват тук. Тези хора остават известно време, те идват със семействата си, те търсят нашите услуги, което води до тяхното идване в града. Тук вече до тук свършва ролята на лекарите и на менеджерите на болница. Те са създали предпоставките тези хора да. Тук вече е ролята на самите политици, които трябва да направят условия тези хора да има хотели, в които да бъдат, да има заведения, от които да се хранат. Включително да има забележителности, които да посетят, защото тяхното идване на нашия град да бъде пълноценно. И това е една от основните им мотивации. Втората много важна, това е взаимодействието между общината и медицинския университет. И я знаете, всички едни университети в Република България, те са независими и автономни, но те могат да се взаимодействат по много добър начин с община Плевен. Медицински е един пример, който да позволи общината да подпомага развитието на този университет. И може да се види в последните 12 години какво е развитието на нашия университет, което, то голяма част е свързано с работата на преподавателите и на ръководството на този университет, но общината може да го подпомага с различни съпътстващи дейности. И днес точно беше гласувано в Комисията по земеделие разкриването на нов факултет към Медицинския университет в Плевен, а това именно е факултет по ветеринарна медицина, като първия прием ще бъде тази есен. Нещо, което е важно събитие, защото Плевен, освен в хуманната медицина, вече влиза на карта на обучение на студенти и във ветеринарната медицина. А за район като Плевен и въобще Дунавската равнина, който в предходни години е бил известен своето отглеждане на животни, включително и с аграрната си индустрия. Едни ветеринарни медици ще бъдат изключително важни и те ще могат да подпомогнат именно възстановяване на животновъдството в нашия регион. Така че тук се вижда преплитането и е нещо, което според мен като политик аз мога да бъда от полза. Също така, както всеки един, ние искаме Плевен да бъде едно по-добро място за живеене, Плевен да привлича нови инвестиции, Плевен да бъде удобен град за своите граждани. Финансовото състояние на жителите на тази община да се подобрява. Нещо, което се опитваме да направиме. И надявам се след 2 години и половина, когато изтича нашия мандат, ние да... Разбира се, никога не може всичко, което искаме да се изпълни. Това... Защото ако ние може да го изпълним в рамките на 4 години, значи, че нашите амбиции са много малки. Но ние трябва да поставим основите и тези неща да се движат и надявам се следващите години да предстоят доста добри неща за нашия град. Как премина процеса на номинацията и избора ви и имаше ли предизвикателства или изненади през този процес?
Изключително трудно. Това е процес, Представяме си. това е Сам. процес, в който общинските съветници гласуват за един от тях да стане председател. Разбира се, чисто човешко е, всеки гласува сам за себе си. Да. Нали? Всеки се поставя, всеки смята, че може да свърши това нещо. Тук вече е ролята и това е целият процес да убедиш останалите, че ти имаш качества и че реално те да припознаят себе си в тебе. Но това е един дълъг, труден, продължителен и процес, свързан с множество разговори, с множество срещи и така нататък, който съм щастлив, че протече благоприятно за мене, като разбира се казвам, другите кандидати не бяха по-малко достойни. Просто тук е мястото за убеждение хората да припознаят в тебе човек и самия себе си да припознаят в теб. Нещо, което нещата, които си учил в училище, в моя случай преди 15 години, всъщност излизат от полза. Да кажем, че това е психология за 9 клас. Да. Не тези познания. Как се промени ежедневието ви след вземането на този пост? Как успявате да се справите с всичко това, с двете ви позиции? Станах по-натоварен, като личното времето, което е лично за мен и за семейството ми, намаля респективно. С стрикна организация на времето и с спазване на изключително тежък график, в който дори 15 минути закъснение понякога размества целият график с часове напред. Разбира се, аз смятам, че имам някаква дисциплина, която ми позволява да си спазвам графиците. По-рано ставане, като всичко е свързано с мениджмънт на време. Тази хубава българска дума мениджмънт на време. Да използваме, може би, управление на времето. Като то никога не стига. Въпросът е за какви неща го пропиляваме. Защото ние един час може да загубим пред телефона, гледайки Фейсбук, пред телевизора, в срещи, в пълноценна работа. И точно тук идва и отново уменията, които говорихме в началото на нашия разговор. Да съсредоточаваш, да можеш да ги свършиш. Защото аз ако имам да прочета тази книга, на мен ще ми отнеме 20 минути максимална концентрация да я прочита. През цялото време се разсейвам с телефон или с нещо друго и не мога да се концентрирам, може да ми отнеме и 3 часа. Да. Така че всяко едно от тези неща са подходящи, но определено графикът ми е изключително товарен, защото аз освен лекар и председател на Общинския съвет съм и медицински директор на лечебно заведение, което допълнително... Още отговорност. Това разбира се, аз бях медицински директор преди да стана председател на Общинския съвет, просто в момента съчетавам нещата. Да. Ами вече говорихме за спорт, но все пак, освен него, какво ви носи удовлетворение извън политиката и медицината? Имате ли хобита? Какво обичате да правите в малкото си свободно време? Това, което обичам да правя, да прекарвам повече време с семейството си на първо място. Като хобита, ние вече говорихме, аз съм фен на спорта и Да. тренировките реално са моя хоби, пък и начин за избягване от стреса и за подреждане на мисли, балансиране, медитация и въобще всяко едно от тези неща, които помагат по някакъв начин ние да подредим своите мисли в главата си. Като друго хоби, което е аз поради множество контузии много рядко практикувам футбол, но обичам да гледам много футбол. И по телевизията, и на живо, като снощи дори бях на мача на финал за купата, където любимият се каза съжаление загуби, но това е съдбата, но атмосферата на стадиона беше страхотна. 40 000 души отдавна не бях виждал на стадион, което е нещо много хубаво. Това са основно хобитата. Разбира се, обичам да пътувам, когато имам възможност. Стандартни хобита. Да. И ако може да дадете един съвет на младите хора, които искат да се занимават с местна политика, какъв би бил той? Каквото и да Освен здрави нерви. Здравите нерви са нещо, което му помага и спокойствието, но тези, които са решили да се занимават въобще с политика, в момента политика в България е мръсна дума. По някаква причина се смята, че политиците имат някакви нечисти помисли, че те са корумпирани. Да, има и такива. Но тук отново се връщаме на това, което говорихме. Не трябва да слагаме всички под общ знаменател. И аз смятам, че
хората трябва да вярват, че в политиката си влиза с неща и с идеята ти да помагаш на своите, било то съграждани, било сънародници и така нататък, в зависимост от каква трибуна, дали е местна централна власт. И може би съветът за хората, които са решили да се занимават с политика е: не си изграждайте грешни представи за политиката като цяло. Да, лошо е общественото мнение, но ние сме поколението, което може да преобърне тази представа. Защото в момента има една смяна на поколения, знаете, поколението Милениум, Z и така нататък и по-нататък поколенията. И сега е момента ние да покажем, че политиката реално е нещо добро и то е полезно за хората. Защото ако се върнем назад във времето, едни от най-старите професии, които ги е имало, това са медицина, архитектура, със строителство и политика, и философия. Оттам нататък е произлязло всичко. Но политиката е нещо, което го има от много години и то, ако не е било полезно и не е имало нужда от него, просто дистанцията на времето е щяло да направи тази професия на нужда. Но щом тя все още съществува, показва, че тя е важна. И от нас зависи тя да се възприема като нещо възвишено и нещо добро. И от нашето поведение, и от решенията, които ние ще вземем, и нещата, които ще направим за хората. Да оправиме имиджа, който в момента е плачевен на политиката. Ами, като за финал на нашия разговор, искаме да ви подарим една книжка, която заедно с всички участници от проекта създадохме. В нея сме включили наши предложения към вас, към Общинския съвет и към кмета на общината и се надяваме да я разгледате и да уважите нашите предложения. Черпате идеи. Благодаря много. Задължително ще прочита цялата книга и идеите, които ми харесат, стига да са възможни за осъществяване, ще направя всичко възможно да ги осъществим. Като, разбира се, при успех, аз дебело ще подчертая, че те са предложени от вас. Да. Много ви благодарим, доцент Малкодански. Аз също благодаря. За този разговор. За нас беше истинско удоволствие. Благодаря много. Надяваме се този епизод да е вдъхновил още млади хора да се включват, да бъдат активни и да не се страхуват да мечтаят. Благодарим ви отново за отделеното време. Беше наистина много приятен разговор за нас. И аз ви благодаря. Приятен ден на всички.